Евроком представя Каролина Гомес, Мартин Карпан, и Хайро Камарго в колумбийския сериен филм «Истинският Родриго». Участват още Кристина Кампусано, Салваторе Касандро, Маргарита Муньос, Морея Солета и други. Cuando tu boca me toca, me pone, me provoca, me muerde y me destroza, toda siempre es poca y muévete bien, que nadie como tú me sabe hacer café. Morena gata, ay, me mata y me remata, vamos para el infierno. Режисьор Хуан Пабло Посада, сценарист и продуцент Хуана Урибе. 60-ти епизод. Браво, браво! Дами и господа, кампанията ни се радва на невиждан успех. Трогната съм. Погледнете всичко това, моля ви. Само за 4 дни. Зрителите реагираха трогателно на нашия призив. Проявиха солидарност. Наистина е прекрасно да се работи така. Докосваме най-нежните струни на човешката душа и помагаме на благородната кауза на Родриго Леал. Напълно безкористно, изключително сплотено. Доня Алма, моля да ме придружите. Седнете ето тук и разкажете на зрителите ни докъде стигнахте и как се развиха събитията. Дали ден преди уречената дата ще успеем да съберем всички необходими средства и да спасим жилището на Вилемил? Напълно съм убедена в това. Всички ние сме сигурни, че Бог ще ни помогне да съберем парите и да платим. Страхотно! Говорете срещу камерата. Всъщност, Алехандро ми подготвя една програма за банковото счетоводство, свързана е с темата за творческите наклонности и съвместната работа. Сантьяго, за Бога, кой би повярвал, че идваш при доктор да обсъждаш теми от счетоводството на банката? Какво говориш? Какво те учудва, не разбирам. Докторът е специалист по семейна терапия. А, ясно. Сетих се. Искаш да се върнеш при бившата си съпруга? Ами, всъщност, какво да ти кажа? Двамата се опитваме да намерим начин да оправим отношенията си, но тя не се появи. Бях я помолил да се видим тук. Кажи, минахте ли през етапа на забраната за всякакъв секс? Доста е крайно, не мислиш ли? Ще ти призная, ние съгрешихме. И беше невероятно. Кажи му, скъпа. Винаги ме е дразнил този твой проклет навик да разказваш подробности от интимния ни живот. Не дей така, какво толкова? Заповядайте, господин Лукас. Можете да влезете. Извинете. Госпожата не се яви и не смятам да я чакам цяла вечност. Най-добре е да си вървя. Довиждане, е всичко добро. И на теб. Радвам се, че се видяхме. Искаш ли да изиграем една игра? Здравейте, търсиха ли ме? Писна ми да ме питаш. 100 пъти ти казах, че никой не те е търсил. Кой трябваше да се обади? Какво е? Анибал? Моето захарче съвсем се изгуби. Явно е притрупано с работа. Ако се появи по някакъв повод, ще ми кажеш. Нали? Как да ти кажа? Ти си длъжна да си гониш. Не чуваш ли? Отивам на работа. Оглуша ли? И какво се оказа? Анибал не я е потърсил отново. Не. Така и се пада, като му се предлага на тепсия. И по-добре няма да разбере, че съм взел предплата. Да. Кампанията върви добре. Точно така. Ключът на достоинството на трупа сумата от 15 милиона песо събрани до момента. Моите поздравления! Невероятни сте! Тази цифра показва за пореден път, че хората търсят човечността и социалния ефект в предаванията ни. За Бога, изморихме се от манипулациите в медийното пространство. Не забравяйте, че ни трябват още 5 милиона, за да се включим в надаването. И 35, за да съберем цялата сума за търга.
Горе главата, ще се справим. Нали така? Браво! В името на достоинството на всеки един от нас и напред в битката да запазим покрива над главата на едно бедно семейство. Моля ви, скъпи зрители, сложете ръка на сърцето си. После я спуснете към джоба и купете своето ключе. Край! Каква идилия! Колко пъти казах да не ме заливате с грим? Приличам на разтопено масло пред екрана от дяволите! Мога ли да помогна с нещо? Ако обичаш. Кажи за Бога. Виж, защо ли е дошла доня Долорес? Дали още ми е сърдита? Не ми се вярва. Доня Долорес, какво ви води насам? Извинете, че се забавихме и още нямаме решение за... За Бога. Доня Алма, не ми дължите обяснение. Това е най-прекрасното начинание, което някой е предприемал за нас. Значи следите предаванията? Разбира се. Не сме събрали всичките пари, но постепенно напредваме. Правим го за вас и за Родриго. Не е редно да продължава да се унижава и да търпи нечии прищевки. Да, права сте. Независимо, че съм обидена, аз знам, че той е благородно момче и се старае. Опитва се да спаси жилището ни и прави повече от собствените ми деца. Дано успеем да ги съберем и Родриго да се успокои. Да. Но аз дойдох не само да ви благодаря, а да дам и своя принос. Имах малко спестявания и ще ги предоставя за каузата. Тя е моя и се чувствам длъжна. Занете. Доня Долорес, благодаря ви. Почакайте малко. Не може да останете незабелязана от хората. Нека цялата страна види какво се случва. Така ще се вдъхновят хората и ще се включват още по-ревност. Но момчета, представям ви, тъщата на Родриго, това е нейния принос. Браво! Благодаря ви за всичко. Скъпи, наистина ли е изчезнал след терапията в петък? Нищо ли не си чувал за него? Не се ли обажда? Не, миличка, ни вест, ни кост от него. Морена, ако връзката ни няма бъдеще, ще умра. Аз обожавам този човек, луд съм по него, обичам го. Само не се разстройвай, не дей. Сигурна съм, че и на Сантьяго му е тежко. Дай му малко време. Така ли? А аз какво да правя? В това време? Да си бия главата в стената? Не искам. Не искам такъв живот. Винаги трябва да знам къде е, какво прави. Знаеш ли какъв уикенд прекарах? Непрекъснато чаках да звънне телефона. Не издържам. Не дай да се разстройваш, скъпи. Успокой се. Моля те. Не бива да се показваш в този вид. Ще направим така. Отивам да си свърша работата и после ще се върна да те взема. Не мога да те оставя така. Миличка, толкова съм ти задължен. Благодаря ти. Не дай, обичам те. Целувчица, чао. Не издържам повече. Добър вечер. Приятно ми е да се видим отново в началото на новата седмица. Дано сте си починали добре тези два дни, за разлика от домакините ни, които не успяха да го сторят. Днес е четвъртия ден от пристигането на Алберто Ди Лоренсо, познат с прозвището Кошмарът на хотел Реал. Изпитанията са трамплин към една единствена цел – спечелването на прекрасния, чисто нов автомобил. Битката продължават Валентина, Елоиса, Мария Ка, Едгар и Родриго. Но във втория етап има известни промени. Алберто Ди Лоренсо е решил да поведе война с женския състав от хотел Реал. Това доведе до жертви.
Нека видим кои са те. Кошмар ли? Няма такова нещо. За мен Алберт е кристална душа. Вярно е, че има известни изисквания, но те са в реда на нещата. Той е голям актьор, пред когото свалям шапка. Убедена съм, че зад тази маска се крие една нежна и чувствителна душа с голямо сърце и добри намерения. Шестото ми чувство не греши. Мълчишко не спира да ревнува, откакто се появи Алберто. Но за мен той е душа човек. Личи си. Какво? Да пристъпваме към действие. Според мен, ние трите можем да го хванем и да го разкъсаме. Ще му бъде трудничко с нас трите. И супата ми загоря. Защо са го наручили, не мога да разбера. Според мен си е кротък човек. Очевидно е, че има труден характер и е малко перверзен. А аз си падам по такива. Аз тръгвам. Почакай. Искам да поговорим, намислил съм нещо. И какво е то? Слушам. Поканил съм гости за вечеря. Искам ти да ги обслужваш. А гостите красиви ли са? И то много. Длъжна си да задоволяваш всичките им желания. Никакви възражения, оплаквания и капризи. Ясно ли е? Чудесно. Следващият път измислете нещо по-сложно. Готова съм на всичко. Чао. Искате ли да видите физиономията на Валентина, когато видя кои са гостите? Заповядайте. Добре дошли в Хотел Реал. Нашите! Съгласих се да участвам, при условие Валентина да признае, че участието и в това предаване е огромна грешка. Само това искам от нея. Нищо друго. Аз естествено не желаях да присъствам, но после се замислих, какво толкова? Дори да не ми е приятно, поне ще постигна нещо, което от дома така и не можах. Валентина ще ме обслужва. За Валентина това ще бъде сериозно изпитание. Ще се наложи да се справи с авторитарното поведение на майка си и най-вече на баща си. А това е сложна задача. Не се знае как ще реагира. Но трябва да бъдем готови на всичко. Знам, че изгаряте от нетърпение да видите как се е справила Валентина с този неприятен за нея инцидент. Но преди да станем съпричастни с него, нека проследим как Алберто Ди Лоренсо намери начин да подразни останалите участници. Тази сутрин се събудих с чувство на носталгия по казармата. Тогава не можех да нареждам на никого и затова смятам да си наваксам. От този момент хотела минава на военна вълна и хода марш. Искам ви строени по трима в редица в двора, готови за упражнения. Хайде, хода марш! Удрей крак! Бегом, марш! Едно, две, три, аз съм домакин! Едно, две, три, аз съм домакин! Четири, пет, шест, няма почивка за мен! Четири, пет, шест и няма почивка за мен! Харесва ли ти идеята, милял? Бегом! Давай по-весело! Крачка! Не изоставай! Следват упражнения. Така, така. Не съм дал свободно. Защо спряхте? Какво ви става? Никакво спиране. Хайде. Не ви чуваме. Какво каза? Не ви чуваме. Какво не е ясно? Не ви чуваме. Конкуера.
Така ли, ал, по-весело. По-живо. Хайде. Мариака, 26, 28, 29, Едгар. 30, 31, 32, 33, 34. Още 10, заради мързеливото другарче. 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41 и 2. Стига сте се оплаквали. Какво си мислихте, момичета, че ще се печете на плажа до края на живота си? Хайде още веднъж. Жива! Какво ви стана, госпожице? Не! Какво не? Не се подигравайте с нас, господине. Къде си, господи? Ще се откажа. Ще пукна. Давайте, момчета, живо, живо. Хайде, момчета. Вложи малко плам, Родри. Ох, не ми се гледа. Хайде. Постарай се поне малко, Шишо. Няма да се справи, защото не е във форма. Физиката не му позволява. Давай! Да му стискаме палци. Хайде всички. Постарай се. Давай, братле. Размести тоя изгнил скелет. Едно, две, три, четири, пет. Изморихте ли се? Да. Не ви чух? Да. По-високо? Да. И ви е горещо? Да. Справихте се много добре. Поздравления. Искате ли да се изкъпете? Да. Не ви разбрах? Да. Студената вода тонизира и подсилва кръвообращението. Възвръща енергията в тялото. Страхотно! И държи бил се изправен. Държало го изправен. На мен какво ще ми държи? Според вас кой е издържал до край изпита в Хотел Реал? Познахте ли кой се отказа? Сега е моментът да заложите, а ние минаваме на следващото кошмарно изпитание. Скучно стана в този хотел. Всички са нацупени и не се усмихват, а аз съм почетен гост. И искам да се забавлявам. Реших две от вас да се бият в моя чест. Това ще ме направи изключително щастлив. Момичета, пригответе се. Предстои ви битка в калта. Е, това се казва идея. Напълно одобрявам предложението ви, Дон Ди Лоренсо. От кога не съм виждал полуголи момичета, целите покрити с желатин и кал. Кой би устояла? Свършихте ли с залаганията? Преценихте ли кой според вас е следващи отказал се от състезанието след поредния каприз на госта ни? Дали не е Валентина след вечерята с родителите? Или пък мъчениците от военния лагер? Или някой от момичетата след борбата в кълта? Очаквайте отговора след рекламния блок. До скоро! Сантьяго, защо постъпваш така с мен? Ало? Здравей, как си? Обажда се, Сантьяго. Глупчо, много добре знам кой си. Да не мислиш, че ще забравя 8 години за 3 дни? Да, знам, че не е толкова лесно. Всъщност се обаждам, за да разбера как е... Мадона. Сантьяго, не мога да повярвам, че те интересува само дали костенурката е добре. Именно за това доста се безпокоя за милото животинче. Не бери грижи. Аз ще се грижа за нея и ще я пазя. В добри ръце няма да я изоставя. Да, да, знам, че е така в най-добрите ръце, но много се безпокоя за нея. Всъщност не тя, а аз съм зле, Сантьяго. Умрях и сега възкръсвам и ако бъда честен, не желая да чувам нищо повече за теб.
Няма ли кой да ме убие? Не мога да повярвам. Никак не ми се иска Родри да се откаже точно сега. Не ми се вярва, видя ли как храбро се справяше досега. Какви крака, какви мускули, какво бедро, ами гърдите му, кой би могъл да му стои? Според мен е отпаднала Мария Ка, сигурно Барби е разбила. Аз залагам за Валентина. Толкова е глезена, че едва ли е обслужила родителите си както трябва. За мен Едгар е на ръба на силите си. Имаше изтощен вид, едва дишаше. Бедничкият. Аз залагам за онази дъртата коза, на която годините й пречат. Доня Долорес, излизат ли сметките? Боя се, че може да не се справим. Имаме 16 милиона, а остава по-малко от едно денонощие. Едва ли дори ще влезем в търга. Доня Долорес, горе главата. Ще се справим. Не се притеснявайте, Доня Алма. Родриго ще спечели колата. Дори ще му останат пари. Сигурен съм. Чулте, Господ, да носи прав. Господа, обадете се, няма ли кой да вдигне проклетия телефон? Ало? Би ли ме свързал с Анибал? Шефе, Луси е, звъни цял ден. Какво и става? Защо ми досажда непрекъснато? Кажи и да звънне след предаването, да не ми пречи. Шефе, няма ли да й кажете, че се връщате при Марта? Трябва ли да го казвам? Ще го научи. Но аз ще реша кога. Ще преценя как да я уведомя. Добре, шефе. Предай, че ще й се обадя, може би утре или в други ден, или следващата година, след 20 години. Значи, шефът е страхотно зает в момента. Веднага, щом свърши предаването, той ще ти се обади. Ще ми се обади ли? От няколко дни слушам този отговор. Бъди така добър и му предай, че къщата ми е обявена на търг. И ако утре остана без покрив, директно се пренасям при него заедно с Начо. Предай му го дословно, а той да реши какво ще прави. Побързай, Алехо, нямаме време, започва. Веднага идвам. Предполагам, че стискате палци от дома за любимия си домакин. Знам, че сте не по-малко напрегнати от Валентина, Елуиса, Мария Ка, Едгар и Родриго. Затова без повече увъртания ви каня да проследим кой от домакините пръв се отказа доброволно. Чули думите на Мария Ка? Не съм. Щяла да те пие без дори да се изцапа. Било най-лесното изпитание в живота й. Така ли каза? Да, все едно, че се бори с майка си или с баба си и да внимаваш да не ти падне ченето. Ще няма да го открием в калта. Престанете. Да видим коя е баба и като я и разбия физиономията. Не се карайте. Добре, обещавам. Никакви къвги. Наистина ли е казала, че съм силиконова кукла? Да, че щял да хвърчи силикон във всички посоки. И като спаднеш, имало опасност да излетиш в пространството. Може и да излетя, но тая вещица няма да е жива, за да го види как ще стане. Само ми обещай да не се карате. Искам чиста игра. Скъпа моя, трябва да знаеш, че това е най-обикновено състезание и няма да приложи никакво насилие. Оставаме си приятелки и ще действаме единствено с волята си за победа. Не мога да го понеса! Не искам! Ти какво каза за баба ми? Боли! Смачка е, Мария Ка! Прави с моето писанче! Леле, убия! Давай, ти си! Не се оставяй, миличко! Хвани я за врата! Направи хватка! Натисни я, писанче! Направи хватка! А така! Давай, давай! Давай, отгоре! Давай! Е, писанче, ти къде така?
Не ме изоставяй! Пусни ме! Отказвам се! Отказвам се! А, никакво отказване! Моля ти се, миличка! Так му взе да става интересно! Спечели! Спечели! Аз печеля! Мариека е победителка! Мариека се наложи! Аз официално се отказвам от състезанието. Шишко, имах огромно желание да спечеля тази кола, обаче... Мацинко, не ми причинявай това! Знаеш, че тази кола е отредена за нас! Спечели! Спечели! И така, Луиса, ти постигна доста. Поздравявам те. Да, да, доста. Сега нека да проследим кой е следващият отпаднал участник. Водата е ледено студена, момиче. Поисках вода след, а не замръзнала вода. Не съм искал вода за чай, нали така? Тази вода направо пари. Как е умъртвено това, Филе? Предполагам, както обикновено. Заклано е. Смени ми го с топла салата. Донеси ми зеленчуци. Може би плодове. Аз купувам само пилета, починали от хипноза или от любовна треска. И нямам лъжичка за десерта. Родриго, би ли махнал семките от домата? Защото са трудно смилаеми. А сосът го изсипи в страни, не го смесвай. Дали ще се справиш? Ще обичате ли още нещо? Не, Валентина, достатъчно. Тръгваме. Винаги сте добре дошли при нас. Но следващия път оставете по-голям бакшиш. Ще си получиш бакшиша от дома, кукличке. Чакаме те. Да тръгваме. И така? Издържах ли изпита? Нали каза, че искаш лесна задача? За какво говорите? Иди на рецепцията. Родителите ти те чакат там. Да не очаквате да ги цункам за лека нощ? Би било хубаво, но очаквам да се извиниш за неприятните моменти, които изживяха тази вечер. О, не! Това няма да стане! Направих всичко, което поискахте. Не повишавай тон. Не и пред мен. Те са мои почетни гости и държа да си тръгнат доволни. Последно питане. Ти си готова да изгубиш колата, но няма да им поискаш прошка. Да, при всяко положение. Всъщност се отказвам. Останаха само трима домакини, които ще угаждат на невероятните капризи на Алберто Ди Лоренсо. Едгар, Мариека и Родриго. Сега ще видим кой е следващият пожелал да се откаже от състезанието във военния лагер. Давай, помогни му! Айде и ти помогни! Хайде, братле! Давай, давай, давай! Да не превъртяхте, до Лоренсо! Защо ме принуждавате да се къпя в неделя в 4 часа сутринта? Отказвам! Какво ще рече това? Ще рече, че се отказвам, досадник такъв! Аз съм виновна, защото го научих да се къпе с хладка вода. Заради капризите му изгубихме тази страхотна кола под дяволите. Няма начин да изтърве такова возило, глупак! Дравник! Мариека и Родриго оцеляха след капризите на госта през всички тези кошмарни дни. И разбира се, един от тях ще спечели тази прекрасна кола, стига да се справи с капризите на Алберто Ди Лоренсо. Да но поставят по-лесна задача на Родриго. Представете ли си какво ще се случи утре, ако Родриго спечели си тръгва и не оставя на мира?
Един от вас двамата ще успее да стигне до финал. Утре аз ще си тръгна от тук, но един от вас ще спечели тази кола. Благодаря, че ми изтърпяхте. Но не се отпускайте. Остана още едно изпитание. Последното, най-тежкото. Може ли да попитам нещо? Ако спечеля, мога ли да напусна програмата? Искаш да си отидеш? Не забравяй, че най-голямата награда предстои. 300 милиона песос. За мен голямата награда е друга. Но очевидно тя вече не е свободна. Ако искате да научите кой от двамата състезатели ще спечели този автомобил, не пропускайте утре Хотел Реал, където предизвикателствата не знаят покой. Ако шмарат още по-малко. Какво ли ще поискат сега от Родриго? Ще изчакаме до утре, за да видим. И дано да мога да го гледам у дома на моя телевизор, господи. Ако Родриго спечели колата, сигурно ще го гледаш. С парите от колата и тези, които събрахме, ще имаме възможност да се справим и на всяка цена ще спечелим търга. Дано, надявам се. Готови ли сме? Започваме записа. Имайте предвид, че ще се излъчва утре и ще го гледа цялата страна. Много те моля да обясниш на участниците каква е следващата ти задача. Имам една молба. Да. Не ми говори на ти. Родриго, започвам с теб. Моля те, Алберт, първо дамите. Именно. Така. Родриго, задачата ти е сложна. Но колкото по-сложна, толкова по-интересна. Утре ще ме придружиш на един търг. На търг ли? Търгът на къщата на Вилямил. Ако го преодолееш, ще спечелиш колата. Този път наистина прекали с кошмарите. Защо ще е прекалил? Какво толкова? Не мисля така. Този тип е гений. Трябва да му го признаем. Напипал е болното място на педала. Няма да приеме предизвикателството, а приеме ли го, значи е безчувствен. Не, Дон Ди Лоренсо, ще прощавате, ама тази не става така. Преминахте всякакви граници. Защо причинявате такава болка на Родри? Господин Кошмар, измислете нещо по-човешко. Да не го съжаляваш. Не можеш ли да мислиш, ако задачата е трудна, той ще се откаже. Няма да вземе колата и остава. Затова ли се отказахме? Родриго, чакам отговор. Идваш ли? Да или не? Играете нечестно. Всичко живо знае, че колата ми трябва, за да спечеля търга за къщата. Ако до този момент не знам дали печеля, какъв е смисъла да ходя? Много сантиментално парче се оказа това момченце. Главната героиня всеки момент ще се разплаче. Къде остана тръпката и емоцията? Какво искате? Да си изкарат един курорт за наша сметка? Няма да стане. Щом искаш да спечелиш колата, трябва да видиш любимите си хора да страдат. Не те разбирам, започваш да страдаш от параноя. Да не мислиш, че имам нещо против теб. Знам, че ще ти бъде трудно да присъстваш на търга, но играта е такава. Аз определям правилата. Не прибързвай с отговора. Обмисли го и ще ми отговориш по-късно. Скъпи ми Алберт, това означава ли, че ако Родриго откаже, аз печеля колата? Не, не съвсем. И за теб имам задачка. Ако не се справиш, а Родриго остане на търга, той ще вземе колата. Как няма да се справя? Аз знам, че ще измислиш нещо много трудно, но аз ще се боря до край. Няма да се откажа. Няма да го научиш сега. Ще ти го кажа, когато чуем отговора на Родриго, дали приема условието ми. Това момиче е страшно тъпо. Кармен! Може ли да поговорим? Нямам право да контактувам с състезателите. Кармен! Кажи. Добре, ясно. Ти не знаеше предварително, че Алберто ще ме заведе на търга или греша. Няма как да го знам. Лицето ти го издава. Ти не одобряваш предложението му, нали?
Само ще те моля да не си правиш прибързани изводи. Не изключвай възможността предложението да е мое. Не. Няма начин. Щях да разбера по погледа ти. Добре. Ясно, разбирам. Не казвай нищо. Знам, че за теб е също толкова трудно. И за това съм ти задължен. Благодаря ти много. Извинявай, трябва да вървя. Като гост ти се оказа много изобретателен, истински гений. Направо подлуди госпожичката. Родриго е страхливец. Няма да погледне тези хора в очите. Не разбирам защо Кармен си пада по него. По кого си падам? Ди Лоренсо. Направо ти свалям шапка, ако се отървеш жив от тази ситуация. Да не забравиш, че аз не знам нищо за Родриго и Кармен. Не съм ти го казал на теб. Оправи се. Значи, говориш за мен? Да. Така е. Защо да отричам? Говорих с Франциско. Помниш ли приятеля ми, Франциско? Да. И защо трябваше да обясняваш на Франциско, че съм хвърлила око на Родриго? Няма начин да ме излъжеш. Очите ти говорят и те издават. Виж ти. И какво казват очите ми? Ти си влюбена. И страдаш ужасно. Яд те е на самата теб, на целия свят. И най-вече на него. Аз съм Сантьяго Урибе. Моля, оставете съобщение. Ало. Сантьяго, разбирам, че не желаеш да ми отговориш. За да ме накараш да страдам, безразличието ти ме убива. Може би не желаеш да знаеш какво става, но съм длъжен да те уведомя, че Мадона вече знае, че теб те няма, че не живееш с нас. Тя отказва да се храни. И за твое сведение, утре ще отида на терапия. Ако все още искаш да възстановим връзката ни, да знаеш, пращам ти нищо. Надявам се да се видим утре. Чао. Колкото и да са милосърдни хората, няма да успеем да съберем толкова пари. Доня Алма е виновна за всичко. Как не хрумна да започне кампанията две седмици по-рано? Не бъди нагъл, сине. Тя поне се захвана с тази задача, а ти какво? Аз ли? Аз единствен се жертвам в това семейство, мамче. Дори работа си намерих. Бабо? Кажи, миличко. Ще ни вземат ли къщата утре? Най-вероятно да, момчето ми. Марта, предаването свърши преди 8 минути. Тръгвам към теб. След 12 минути не си ли вкъщи, не си идвай. Престани да ме заплашваш. Ще се поболея от толкова напрежение. Знаеш, че ако не те удовлетворява, можем да се разведем и ще ти взема половината от всичко. Не дей така, не го приемай сериозно. По-добре ми кажи нещо, мило. Докато ти говоря, мили неща, ще закъснея и ти ще залостиш вратата. Кажи ми, че ме обичаш. Обичам те. Не така. По-уверено. Обичам те, обичам те, обичам те. Кого обичаш? Принцесо, какво правиш тук? Какво те води насам? Кого обичаш? Разговарях с приятел и му обясних, че обичам те, обичам те. Обичам. Така значи, мой приятел, я стига. Не ме разбра, мой приятел. Как си? Скачай в колата. Умирам от студ. Чакай поне да затворя вратата. Щом толкова ти липсвам, защо изчезна и не се обаждаш? Сякаш изминаха години. Принцесо, нали не си дошла да се караме? Кажи. Всъщност, за това бях дошла. Да, да се караме, но ядът ми мина. Колко жалко. Oh,
Сега си доволна. Къде ще отидем сега? Никъде. Няма начин. Възникна една среща с господин Франко. По това време ли? Да, да, да. Човекът ми даде възможност да му представя идеята си за предаване, което ще замести хотел Реал. Не се безпокой. Знам, че всичко е по-важно от мен. Вечно Лусия е на второ място. Всичко е наред. Вече знам, че само говориш и не вършиш никаква работа. Дори не пожела да ми помогнеш за ипотеката. Такъв е живота. Дебеланата Анабел прояви повече разбиране от теб. Не си права. Не казвай, че не съм ти помогнал с нищо. Защо ще ме обиждаш? Дадох работа на брат ти. Аз му преплатих 6 заплати, да ви помогна, а не Анабел. Какви ги говориш? Той каза, че не си му платил нищо. И ти му повярва, така ли? Повярва на него, а не на тоя лунгур Анибал. Той ми е брат. Ето, погледни. Виж, виждаш ли? Това са парите, които му преведох. Чуваш ли? Преведох му тези пари и ако имаш рекламации, търси брат си и му поискай отчет. Никой няма право да се съмнява в мен. Бъди добра и слез от колата ми. Няма да търпя да проявяват недоверие. Моля те! Изнерви ме, ето, на! Извини ме. Главата ми е пламнала заради този търк. Извинявай. Би ли ме закарал до нас да говоря с Рудолфо? Ще го науча аз. Трябва да ми обясни какво е направил с парите. Вземи си такси и върви сама. Бързам, господин Франко ме чака. Не е удобно. Хайде, тръгвай. Защо? Какъв човек си? Нали си с кола? Каква скранза? Родолфо Мигел, какво е това? Казвай. Най-обикновени дрехи. Много добре знам, че са дрехи. Погледни ги, ризи, панталони. Събери го и да видим колко струва. По 90 000 песо всяка дрешка. Ами това? Не го хвърли, убихте. Какво е това? Отговори ми. Това е каска. Знам, че е каска, но за какво ти е? Къде са парите? Отговаряй, къде са? Какви пари? Не разбирам. Какви ли? Дето ти ги е дал Анибал. Къде са? Къде са? Не те интересува, изкарал съм ги из трути пот. Така ли? Казвай, къде са проклетите пари? Те са общи, чуваш ли? Какво става тук? Ще се биете ли? Радвам се, че си тук, мамо. Родолфо Мигел ще ни обясни какво е направил с 2 милиона и половина, които му е дал Анибал като предплата за първите 6 месеца. Къде са? Целият квартал знае, че си е купил мотор и го крие в къщата на Хаир. Вярно ли? Morena mía, voy a contarte hasta 10. Uno es el sol que te alumbra. Гледахте 60-ти епизод на колумбийския сериен филм Истинският Родриго, представен от Евроком. Филмът е обработен в студио Доли от екип в състав. Преводач София Стоянова. Ролито звучиха актьорите Наталия Барцкая, Светлана Смолева, Христо Узунов, Стефан Стефанов. Тон режисьор Живка Желяскова. Режисьор на дублажа Добромир Чочев. Morena gata, y me mata, me mata y me remata. Vamos pa'l infierno, aunque no sea eterno. Suave, bien, bien, que nadie como tú me sabe hacer café.